Уважаеми зрители, вестниците ни информираха за поредната трагедия. Нахокана кокошка се обеси от мъка. Обидена на стопанина си кокошка се обеси в испирикското село Йонково, съобщи кахърния и притежател. Часове преди да се реши на тази отчаяна стъпка, пернатото било яко скастрено от своя собственик, че кълвяло без мярка, а снасяло яйца, когато му скимне. Вечерта нещастният човечец открил изтиналото тяло на кокошката да виси на тарабите на оградата. Той много съжалявал за жестокостта, с която се отнесъл към чувствителната си коткодякаща дружка. Не било изключено някой от мъжкарите да намажат ноже. Печално. Печално, дами и господа. Българска кокошка да посегне сама на себе си. В другите страни кокошките я Кентъки Фрайд Чикън, я Галина Бланка, я курица отечествена е, а у нас кокошки самоубийци, кокошки камикадзета. И то в една република, в която и кокошките, и яйцата са нееднакво скъпи. Разговаряме с собственика на трагично загиналата кокошка. В състояние ли сте да споделите това, което се е случило с нашите зрители? Аз тази кокошка съм я отгледал още като малко пиленце. Може да се каже, даже още като яйце, защото аз сам я измътих, понеже тока беше спрял и аз трябваше да... Да. Такива работи. Ето тук на... Как се казва? На 3 дена тук... Ето, това е на 3 дена. Кокошката ми на 3 дена. Аз съм я кръстил Леди Макбет. Защо? Имаше нещо английско в нея. Какво? Да знам, не мога да ви обясня точно, но... Ето сега тук, да. Не знам... Покажете я на камерата. Това е кокошката ми, когато снася първото си яйце. Вие с какво я Каква обидите? радост беше... Аз да съм я обидел. Че аз я обичах като мое родно дете. Вие колко деца имате? Аз нямам деца, но това няма значение. Ето тук Леди Макбет и аз, вижте, гледаме телевизия. Касандра. Ага. Тя много обичаше да гледа сериала Касандра и много страдаше за Касандра и тя сигурно заради този сериал си сложи и край на живота. Заради телевизията? Да, заради телевизията, ама айде да не снимате повече, че... Като си помисля, че вече няма да го чуе това ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Какво ще правите сега? Какво да правя? Не знам и аз. Направил съм фундация на нейно име и сега вече събирам пари за да й направя паметник. Как се казва фундацията? Фундацията се казва Кокошки без граница. Благодаря ви много. Благодаря. Това е. Разговаряме с комшията на собственика на самоубилата се от гордост кокошка. Какво ще ни кажете по случая? Познавах я кокошката. Много добра кокошка. Възпитана. Всеки път, като ме срещне, така път ще ми даде. Учтива. Даже по някой път прескачаше оградата и снасяше у нас. Е така от любезност. Добре, според вас защо се стигнало до този трагичен инцидент? Много я тормозеше комшията. Ама много. Той е един лош човек, политик. Непрекъснато и крещеше, че долара се дига, тя да му мисли. Наричаше Леди Макбет. И умишлено я водеше към тая трагедия. И накрая птицата не издържа и приключи се себе си сама. Да. Но ние предполагаме, че кокошката е знаела много за него. И той, за да не... Нали ме разбирате?
Я... На. Обаче, тук следствието ще си каже думата. Вие мислите, че ще има следствие? Как? А това е кокошка? Как без следствие? Ами, сега се приказва, че е решил да заколи един от петлите си, който й беше охрана. Значи тая работа не е много чиста. Благодаря ви. Да спрем до тук, уважаеми зрители, с прегледа на печата. И сега, когато цялата страна е настръхнала след този трагичен случай, ячи със страшна сила въпроса. И този път ли Темида ще остане с превръзка на очите? Няма ли кой да я свали? Питаме президент, правителство, парламент.